можете да огледате бързо и лесно имоти по картата. След като огледате даден имот с виртуалните панорами във всяко едно помещение, можете да прочетете повече за имота. С полето обратна връзка можете да разгледате коя агенция или кое частно лице предлага имота, да прочетете повече за агенцията и да видите всички останали оферти, заснети с виртуални разходки. За да се свържете с агента, който отговаря към дадена обява, използвате полето обратна връзка. Тук може да поискате повече информация за имота или оглед на място в удобен за вас ден и час. Брокер ще получи всички ваши имейли. Имате право да докладвате за нередност дадена обява.